Много неща в живота са важни. Едни повече, други по-малко. Но докато препускаме сред проблеми, задачи и приоритети, понякога забравяме едно много ценно и същевременно изключително просто нещо, което не ни струва нищо. Вижте тази история и я запомнете. Един човек, когато бил дете, имал възрастен самотен съсед. Старецът бил дружелюбен с него и детето често се отбивало при възрастния мъж да си побъбрят. Освен това детето нямало баща и обичало разговорите си с стареца, защото научавало много нови неща. Минало време, детето пораснало, отишло да учи, станало мъж. Завихрил го животът, работа, семейство, ангажименти. Всяка минута от деня му била разчетена. Нямал време дори за семейството си, камо ли да си спомня за миналото. Един ден чул, че неговият възрастен съсед е починал. И изведнъж си спомнил за времето, което прекарвали заедно, за топлите разговори с стария човек и за това колко неща е научил от него. Почувствал се много виновен, че от години не се е сещал за него. И решил да отиде на погребението, за да се сбогува със своя стар приятел. Вечерта мъжът се отбил в опустелия дом на покойния старец. Всичко там си било същото от времето, когато бил дете. Единствено малката кутийка, в която, по думите на стареца, се съхранявало най-ценното за него нещо и която винаги стояла на масата, била изчезнала. Той си помислил, че някой от многобройните роднини на покойника я е взел. Тръгнал си тъжен и умислен. 2 седмици по-късно мъжът получил пратка, на която в полето за подател било изписано името на съседа му. Когато я отворил, вътре видял същата кутийка. А в кутийката имало златен ръчен часовник с гравиран надпис: "Благодаря ти за времето, което прекара с мен." Тогава той разбрал, че най-ценното за стареца е било времето, прекарано с неговия малък приятел. Разбрал колко важно е човешкото общуване. И че понякога минутите, прекарани с някого, за теб може да са нещо малко и незначително, но за друг са всичко.